ваша, толкова си наша. Тука се съдаша, прави меримова каша. Гледам те, взе да ти задаша. Накланяш ме на мисълта, че важа. Не обичам да гледам от високо. Не мисля да се запознавам с Чичо Коко. Споко, скроен съм широко. Хейта ви не го взимам надълбоко. Колко много ми се иска да не мисля и мечтая за неща, които не мога да постигна. Но мисълта ми прогресивна пак изригна и всяка тъпа дума струва ми се обидна. Че като череши и безмислени статуси вкарват се тежко в слага с невменяеми статуси. Бях малък и глупав, но още тогава знаех си, че живота боска като купчина с кактуси. Повтарям стой, както си не отстъпва и нито крачка, когато всички се мазнат, подарява им храчка. Бъди като стена, която не пази, а мачка. Бъди перфето, мога постоянно да бачка. Като кумино чиста всички да искат те докоснати. Справя се всеки път на земята, като си просто не дей да говориш много, отговаря им просто. Ако се вкарваш в името, вкарвай се доста. Разцъквам камера.